Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал, където обсъждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. В днешното видео ще си поговорим за ретроградното движение на планетата Венера, знаците Овен и Риби в периода от 2 март до 13 април 2025 година. Ще ви разкажа как тя ще повлияе на нашите взаимоотношения, кариера и финанси. Какво е добре да избягваме, но и какво е добре да направим. Останете с мен до края на видеото, защото ще ви дам практични насоки, ще разгледаме важни дати и астрологични аспекти, както и ще разберем защо тази ретроградност е толкова значима. Да започваме! Венера управлява любовта, взаимоотношенията, изкуството, финансите и личните ценности. Когато е ретроградна, тези теми влизат в период на забавяне и преоценка. В Овен тя ще разпали стари страсти, ревност и амбиции, а в Риби ще ни върне към духовни осъзнавания и незавършени емоционални истории. Ретроградната Венера може да ни върне към стари любовни теми или неразрешени емоционални проблеми. Също така да направим преоценка на финансите си, дали харчим парите си правилно. Може да направим преоценка дали сме достатъчно удовлетворени от работата, с която се занимаваме. Периодът не е подходящ за сключване на брак, започване на нови начинания, съюзи с козметични процедури. Марс се движи напред и ни амбицира да действаме, но Венера в момента ще иска преоценка на нашите желания. На 2 март Венера става ретроградна в Овен. Очаквайте импулсивни реакции, връщане на стари желания, но и изпитания за вашето търпение и самоуважение. На 27 март Венера се връща в Риби. Тук идват романтичните заблуди, творческите вдъхновения и духовните пробуждания. Интуицията ви ще бъде засилена, но внимавайте с розовите очила. На 3 април тя ще направи съвпад с северният възел в Риби. Тук ще имаме кармични уроци в любовта. На 6 април ще направи тригон с Марс в Рак. Нова страст към стари идеи. На 7 април ще направи съвпад с Сатурн. Тук ще се проверява стабилността на нашите връзки. Добри практики са да преразгледаме нашите отношения, да поправим стари грешки, да продадем ненужните вещи, както и да се върнем към любими хобита. Добре е да избягваме нови връзки или сключване на брак, големи финансови инвестиции, драстични промени във външният ни вид. Четворка на чашите. Време за саморефлексия и преоценка. Осмица на пентаклите. Работа върху детайлите и личностното израстване. Кралица на жезлите. Вътрешна сила, харизма и увереност. Ретроградна Венера ще ни помогне да поправим своите грешки, както и да осъзнаем истинската стойност на нашите взаимоотношения. Това е период по-скоро на осъзнаване, а не на прибързани решения. Затова, ако искате да разберете как ще ви се отрази тази ретроградност във вашия личен живот, запишете си лична астрологична консултация с мен. Линк ще оставя долу в описанието. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, да го споделите с приятели и да оставите коментар как усещате тази енергия във вашия живот. Пожелавам ви един трансформиращ и освобождаващ период. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!